Здравейте, аз съм Миро от Готвене за начинаещи и в днешният клип ще ви покажа дали airfryerите вършат работата, за която ги рекламират, а именно да пресъздават пържене в фритюрник, но само с една-две супени лъжици олио. Напоследък са доста така нашумяли, рекламират ги постоянно, на промоции са в магазините, затова и реших да пробвам дали наистина вършат работата, за която са предназначени, а именно здравословно хранене с по-малко мазнини. Смятам за в бъдеще да го вкарам като някаква малка рубрика, поне по един такъв клип на месец, с някой нов продукт, който е нашумял, просто да го взимам, да го тествам и съответно хората да могат да си преценят дали си струва да си го купят или не. Така че ако имате предложения за други уреди, които бихте искали да видите по-натам вече, да кажем януари месец, може да ми пишете долу в коментарите. Без повече да ви губя времето, да преминем към овкусяването на пилето, нарязването на картофките и в общи линии до там ще ни свърши готвенето. Всичко останало би трябвало да свърши airfryера. Включваме airfryера на 180 да загрее за около една минута. Точно толкова ще ми трябва да си овкуся бучетата, а след това, докато се готвят бучетата, ще си нарежем и картофите. Към бучетата прибавям 2 супени лъжици олио, малко от универсалната ми подправка. Ако не сте гледали клипът ми за нея, това е един от най-старите ми клипове, ще оставя линк за него. Много е приятна, има 7-8 съставки в нея. Солявам. Прибавям и една-две лъжици соев сос. И обвалям всичко. По принцип може да си добавите прясна мащерка, много подхожда, може би малко розмарин. Но в случая искам да ги видя как ще станат доста изчистени. Естествено, хубаво е да направите мариноването дори от предния ден, за да могат да се овкусят. Може да добавите малко лимонов сок или пък в кисело мляко да ги мариновате. Но да кажем, че в момента разиграваме сценарий, че се прибирате уморени от работа и нямате време нито да мариновате, нито да ги чакате. А направо ги мятаме в airfryera. Поставям си нарязаните бучета в кошницата. И им давам 18 минути на 180 градуса, като може би ще трябва да после да добавим и още 2-3 минутки, но горе-долу по средата на печенето ще ги проверя. За картофите, след като вече съм си извадил бучетата, ще ги отседя от водата, слагам ги на нисък градус, на около 100, за няколко минути просто да изсъхнат, след което ще им добавим олиото, защото в момента са мокри и ако им сложите олио и сол подправки, няма да полепнат много добре по тях. Това са около килограм и 300 картофи, т.е. близо до максимума на уреда. След като са поизсъхнали, им добавям 2-3 лъжици олио. Все пак тук са около 1,3 кг картофи, така че дори 4 ще сложа. Бърквам добре, за да се разнесе олиото по всички парченца и ги връщам на 180 за около 18 минути. Като виждате, че съм ги нарязал доста на едро,
Това е защото когато първия път ги нарязах на ренде и бяха като солетки, много бързо станаха. Не предполагах, че толкова бързо ще се получат и бяха станали малко като чипс. Все пак искам да са вътре с сърцевина на сварен картоф, а не да е прекалено изсъхнали вече. Получиха се доста добре и без никакви усилия, както видяхте, просто 2-3 пъти трябваше да шейкна малко кошчета, тъй като приготвях доста голямо количество картофи. По принцип друг път правя може би около половината на това количество, трябваше да им добавя още 5-6 минутки, т.е. общото им време за приготвяне отиде около 23-4 минутки, като другият фактор, който всъщност удължава времето е, че съм ги нарязал като домашно пържени картофи, каквито продават по ресторантите. Ако ги нарежете на ренде, дори на по-едрата приставка, стават по-скоро като тези в Макдоналдс. С такава големина и идеални квадратчета и отнема малко по-малко време. Пилето, виждате, прекрасна коричка. Естествено след 20 минути, докато станат картофите, вече не е толкова хрупка, както точно когато го изварих. Но отвътре си е сготвено идеално. И е запазено доста сочно. Доста хора се опасяват, че след като се готви с горещ въздух има опасност храната да се изсушава, но всъщност това не е така. Надявам се клипът да ви е бил полезен. Ако има интерес, мога да приготвя и други неща. Както ви казах, в книжката на самия продукт е показано, че може да се правят мъфинчета, риби, зеленчуци, какво ли още не. Но аз приготвих двете неща, за които аз лично го използвам. Картофи и пиле най-вече, особено и крилца стават много приятни и вкусни. Ако сте ги мариновали 24 часа, са направо върха. Ако искате да гледате още такива видеа, свързани с продукти, както казах и в началото, може да оставяте отдолу в коментарите продуктите, които съберат най-много, така да се каже, гласове или коментари за тях. Ще ми бъдат приоритет, разбира се. До нови срещи!